Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През следващото денонощие времето в страната ще е предимно облачно и на много места с прекъсвания ще продължи да превалява дъжд. По-значителни ще са валежите в северозападните, централните и югоизточните райони. Ще има и гръмотевици. Ще духа слаб в Дунавската равнина и в източна България умерен вятър от изток-северо-изток. На Черноморието ще е предимно облачно. Главно по южното крайбрежие ще има валежи от дъжд. Ще духа умерен северо-източен вятър. Максималните температури ще са около 25-26 градуса. И над южната половина от страната ще е облачно. Временни разкъсвания и намаление на облачността ще има над югозападните райони. Максималните температури за страната ще са от 21 градуса до 29. За района на София максималната ще бъде около 21. Над планините ще е предимно облачно, ще има валежи в отделни райони и гръмотевици. Ще духа умерен по-късно през деня и силен източен вятър. По Средиземноморието и над югоизточната част от континента времето ще е предимно облачно, с превалявания, които ще обхванат и районите на Алпите и Карпатите. Над останалата по-голяма част от континента ще е с разкъсана облачност на места и до слънчево време. У нас през почивните дни до края на седмицата над Западна и над Южна България облачността ще е по-често значителна и ще има превалявания, но вече ще са по-слаби и на по-малко места. Над Северна и над Източна България се очакват значителни разкъсвания, а през почивните дни намаление на облачността. Ще духа слаб източен в Източна България умерен североизточен вятър. Преобладаващите максимални температури ще са между 23 и 28 градуса. В началото на следващата седмица превалявания ще има и над планинските райони. Такава е прогнозата за времето. Желая ви хубава вечер!